Иска ли кучето бананче? Бананче? Айде, папка. Айде още. Айде, айде, джаскай. Да. Айде, дърпай. Да. Айде, хъпни, де. Айде, хъпи си го. Оп, айде, падна долу. Един банан ни е Джо, айде още един банан. Пада ти от вратата ли? Дудка. Я. Я така. Муля. Дай ми се. Дай гамбата. Дай, уши, лястъкане. Дай ушанките. Дай ушанките, бе. Дай ушанките ти граматикам, бе.